Здравейте, на 8 декември започва предаването сутрин с нас на телевизия Загора. В днешното издание, в първата част на предаването, ще говорим с Георги Симеонов, директор дирекция инвестиции и европейски програми в община Стара Загора. А във втората част ще говорим с Виктория Кабаева-Нова. Тя е в 12-ти клас на гимназията с преподаване на чужди езици и спечели бронзов медал на световното ученическо първенство по информационни технологии. Така че останете с нас, предаването продължава до 10. Честит празник на всички студенти, да ни пропуснем да кажем, на настоящи и на бивши студенти. Ние продължаваме сега към делника с Георги Симеонов. Здравейте! Добро утро! По повод вашето участие е тази покана в годишното издание на Urban Development Forum. Това е форум Градовете и зелената трансформация. Да. Така че нека да кажем първо какво представлява този форум. Това е едно традиционно издание на различни теми. През няколко месеца се организира. Знам дали споменавам медията, може би не е правилно, но което се организира и в което се обсъждат градове, които стат проблеми пред развитието на градовете. Последния форум беше на тема градски транспорт, а сега темата беше градът и зеления преход. И участват, така да се каже, най-големите водещи общини, в които на такъв форум се обсъждат европейските политики, бъдещето, какви стъпки сме извървали от тук и какво предстои пред нас за бъдеще време. И темата този път беше градовете и техните предизвикателства пред зеления преход и съответно наличие на капиталови инвестиционни инструменти, с които да бъдат постигнати целите поставени от Европейската комисия. Какво може да кажете през поглед на Стара Загора през тази година? Аз може би трябва да започна с това, че така форума беше открит от госпожа Лиляна Павлова, бившия регионален министър, който сега е вице-президент на Европейска инвестиционна банка. Това е най-мощният инструмент на Европейския съюз за финансиране на различни политики на Европейския съюз. И тя направи един много обстоен обзор на европейските политики, на проучванията на банката сред европейските градове, какви са предизвикателствата, липсата на финансиране, наличие на капиталови инструменти и така нататък. Всичко целият този инструментариум, който и в момента разработва Европейската комисия, респективно с помощта на банката, за да могат да бъдат изпълнени европейските политики. Този анализ показа, че има доста сериозни предизвикателства, извървяни един път, направени са сериозни стъпки, но целите са изключително високи и за да бъдат постигнати тия цели, трябва много добра организация, сериозен ресурс и, разбира се, активност от потенциалните бенефициенти. Това беше резюмето, а иначе участие във форума взимаха няколко големи общини, Пловдив, София, някои други, взимаха участници на Европейска инвестиционна банка, разбира се фонд ФЛАГ, фонда, който управлява и фонда и за устойчиви градове, да, от който ние също доста често ползваме финансови инструменти и така нататък. Тоест всички хора, които по някакъв начин, урбанисти, проектанти, които по някакъв начин се заинтересовани страни от този целият процес, взимаха участие. И конкретно и на темата. Да, само да кажем, съвсем в началото да кажете каква е общата визия за развитието през 2021 на общините и на градовете? Аз по-скоро бих говорил за периода 2021-2027, защото политиката добре, по-скоро така, в този период. Ако така сте гледали там. Да, по-скоро в такъв хоризонт. Макар че зеления пакт и зелената политика, която стои пред нас е с хоризонт 2050 година. И там има едни доста големи предизвикателства, но само една-две цифри ще спомена. Пред нас стои задачата да постигнем 55% редукция на потреблението на енергия и на вредните емисии спрямо нивата от 90-та година до 2030-та. А другата вече по-голямата общо европейска цел, която съответно се пренася към всяка страна членка на Европейския съюз, е към 2050 година Европейския съюз да постигне това, което се нарича нулеви нетни емисии, да бъда точен в термина. Какво значи нулеви нетни емисии? Ако индустрията, бита, транспорта, животновътството, селско стопанство излъчват въглероден диоксид и вредни емисии, а в природата, гората, океаните са тези, които поглъщат въглеродния диоксид, намаляйки излъчването от бита, от индустриите, да постигнем един баланс в природата. Това означава термина нулеви нетни емисии. Това е голямата цел към 2050 година. А вече конкретните стъпки, нали, трябва да говорим за тях, но може би само да очертая тая рамка, за това направих това отклонение.
А понеже 2050-та ни е още много далеч, макар че много хубаво това, че се очертават подобни хоризонти, но да говорим за малките крачки. Така, и сега аз взимах участие в този форум, в който всъщност представих най-вече темата беше зелена политика, какво ние сме направили, какви са стъпките в нашия град, какъв път сме извървели от тук и да разбира се какви цели си поставяме за бъдеще време. Очертахме няколко основни сфери, в които Стара Загора е направила стъпки напред по отношение на зелената политика и на зелената икономика, която стои пред нас. Първите и най-сериозни стъпки, това бяха обновяваните и всички мерки за енергийна ефективност, които предприехме с оглед редукцията на потреблението на енергия, което разбира се е добро и за бюджета, тъй като се правят икономия и се подобрява облика на града и така нататък. В много публични сгради, в частния сграден фонд, чрез национална програма за саниране, която бяхме също доста активни. Така че в тази сфера една от посоките беше енергийна ефективност повсеместно на публични и частни жилищни сгради. Втората голяма посока, в която работихме, това беше градския транспорт. Преди няколко години направихме една сериозна стъпка с закупуване на нови автобуси, но те все пак са дизелови Евро 6, въпреки че са от най-малко замърсяващи, но все пак са дизелови. Сега в момента правим следваща голяма стъпка напред към закупуване на електрически автобуси, с които да бъде подновен парка. И те ще бъдат нашата голяма крачка напред към това, което наричам нулеви въглеродни емисии на градския транспорт. Смятам, че това наистина за един период от 10 години е един огромен скок напред. Имам предвид и може би вече гражданите трудно, вероятно биха се спомнили как изглеждаше нашия градски транспорт преди около 10 години и какво замърсяване имаше, когато си на спирката, като потеглят автобусите, какво се случваше за тях. Нали? Това вече остана в историята, сега сме на това ниво, а надявам се до 2 години-3 най-много да направим и следващата крачка напред. И това би било една добра стъпка и за замърсяването на въздуха от гледна точка на градския транспорт. И като един добър модел, който гражданите да видят и разбира се по възможност да следват в бъдеще време. Има огромни предизвикателства пред нас и пред човечеството по отношение на това как да направим прехода от това, което традиционно, конвенционално ползваме като източници на енергия, към това, което няма да замърсява, т.е. да живеем по един по-екологичен начин на живот. Да. И следващата голяма стъпка, която направихме, това е нашата зелена система. Всички знаем колко ни е зелен и хубав нашия град. Направихме през последните години и нови паркове, обновихме парка Язмото. Въобще инвестирахме много сериозно в обновяване и поддържане на зелената система на града. И аз лично съм особено горд с парка Язмото, така как чудесно се получи наистина този парк. А сега, разбира се, и с станционната градина, която също така доста добре се получи този проект. Може би трябва да отбележа само, че един добър проект понякога е изтечение на добри обстоятелства. Разбира се, усилията на всички дирекции, които са ангажирани в администрацията на общината, това не е плод само на усилията на един човек. От там нататък добра идея и разбира се добро въображение на проектантите, за да направят един добър проект и разбира се отговорното изпълнение на изпълнителите, които трябва да го реализират на практика. Така че един такъв добър проект е продукт от съчетанието на усилията на много хора. И аз съм особено горд, че постигнахме доста добри проекти, но този беше един от наистина така добрите проекти. Това ли представихте на този форум? Тези, да, представих тези три стъпки, които община Стара Загора е направила. Разбира се, това са само едни стъпки напред, които ние сме постигнали, а тепърва има големи предизвикателства. Понеже говорим за по-дълъг хоризонт, какво още може скоро да предложим? Да, скоро говорихме и на един форум за това какви са предизвикателствата пред града и какво би трябвало да се постигне, за да направим. Работим по един проект с 8 общини, финансиран по норвежката програма, за да видим пилотни модели за това как да намалим вредните емисии и как да намалим въздействието от климатичните изменения в града. Един от големите проблеми е, наред с това, че имаме доста зелени Кой е този проект? Става въпрос за отоплителните уреди или за не, друг става въпрос? Не, този е друг проект. Той се казва проект за борба с климатичните изменения, адаптация на 8 общини в България и е финансиран с подкрепата на норвежката програма. Се реализира този проект.
Ние работим по него или ще работим? Ние сме партньори. Партньори. Ние сме партньори. Водещ партньор е Националния фонд, Националния доверителен екофонд. И водещия партньор. Какво се състои този проект? Той е обмяна на опит и изграждане на някакъв пилотен модел, примерно сграда, която ще бъде изцяло с зелена растителност отвън. Или нещо друго, което да покаже един добър модел, как да намалим това, което наричаме ефекта на градския топлинен остров. Тоест нагряването на всички материали в летния сезон, които излъчват изключително много топлина, и констатациите са, че температурата в околните гори и въобще територии, които са около града, където има сянка, са с около 3 градуса, 3 до 4 градуса по-ниски, отколкото тези в града, тъй като тези материали, които са бетон, асфалт, тротуари, те се нагряват и излъчват много топлина. И в летния сезон това се акумулира и не успява да се охлади достатъчно и се получава това, което наричаме топлинен остров. Тоест тези материали сами допринасят за все по-голямото увеличение на температурите. Въпросът е да видим на някакви добри модели, пилотни, които бихме могли да възпроизведем. Които бихме да могли покажем и да адаптираме към нашите условия също. Да, така. И по някакъв начин да покажем един добър модел, който за в бъдеще по някакъв по-естествен начин да се намали потреблението на енергията и да се ограничи въздействието от климатичните изменения. Това е идеята, за да може да бъде по-поносимо. Нали, и поддържане на градската растителност. Това е въпрос за дървета. За... И това е безусловно. Да, безусловно, което е абсолютно базово изискване за града. Аз не случайно споменах в самото начало, че ние сме всъщност един много добър зелен град, много хубав град, но това разбира се, означава много усилия, поддръжка, разбира се, в весенния сезон има много листа, които падат. Разбира се, всяко нещо, колкото е добро, има и нещо друго, което иска повече поддръжка, усилия и така нататък, но така или иначе, това е наистина нещо много добро, което трябва да бъде запазено, съхранено в нашия град. Дадах и като пример това, че когато получихме като подкрепа от държавата терена на бившите казарми и парк артилерийски, вместо да бъде застроена тази територия беше оставена като едно място за игри, простор и зеленина за децата и за гражданите на нашия град. Имаше и хипотеза този терен да бъде предоставен за строителство и тогава общинския бюджет ще да получи една много сериозна инжекция финансова. Която до сега ще е свършила. Най-вероятно ще има една сериозна подкрепа за общинския бюджет, но това не беше направено, а беше предпочетено да остане това наистина на зелена територия за града. Когато представихте тези предимства и тези предизвикателства за Стара Загора, чухте ли останалите доклади или по-скоро представения на други общини? Направихте ли това сравнение? Как се работи в други градове? Колегите от София също бяха, заместник-кмета Барбалов участва. Той представи по какъв начин се развива София, как смятат да навлязат и в по-малките населени, в по-малките територии на града, където да изградят зелени площи, озеленявани. Говори за градския транспорт, какво смятат, как да модернизират. Те също са част от такъв мащабен проект за електрически автобуси и така нататък. Така че, те са еднакви общо взето по градовете. Така че те също вървят в, така да се каже, долу горе в същата посока. Нещо различно в някой друг град, което да е. Може би единствено това, което ти първо предстои пред нас като голямо предизвикателство е да потърсим възможности как в някои общини малки са въвели нови технологии, с които се опитват да редуцират потреблението на енергия много решително на база водородни технологии. Какво е точно, не съм се запознал с тая тематика, но чувам, че има някои общини, които са направили такива малки проекти, в които се опитат да редуцират. Има и други сериозни източници, които могат да бъдат използвани. От IT, от пречиствателна станция, от парадци, биомаса, от земеделие и така нататък, които могат да помогнат наистина да се потърсят някакви решения, които по някакъв начин да наводят към тази климатична неутралност, която не е голямата задача, която е голямото предизвикателство пред нас. Но всичко това са технологии и неща, които ти първо ще се развиват и по които трябва да се работи. Наистина има огромна работа пред нас, за да направим този преход. А какво стана с този проект, който също беше в посока на пречистване на въздуха и още осигуряване на по-добри условия, свързани с подмяната на отоплителните уреди? Това е в развитие, този проект. Той премина през една пилотна фаза, в която бяха предоставени около 80-90
уреда на домакинства. Там има вече в следващата фаза около 8-900 домакинства, нали, възможност да получат допълнителни уреди, като целта, идеята на този проект е твърдото битово гориво, което се ползва и е основен източник на замърсяване с фини прахови частици, да бъде по възможност редуцирано. Да, нали, аз попитах за хода на изпълнението. Но да. В момента на етап е втори етап на изпълнение на този проект, а именно получени са, мисля, че до 1 октомври всички кандидатури по отношение на новите уреди, които да бъдат раздадени и подменени в домакинствата. И тепърва вече комисията ще решава на кое домакинство, според наличните уреди, какво да бъде предоставено и как да бъде направен целият процес по земята, нали, по подмяната на уредите. Мисля, че в хода на следващата година, до към септември месец, този процес трябва да приключи и вече, нали, да отиваме към заключителната част на проекта. Тоест сега сме точно в основната част, която трябва, нали, да бъдат подменени тези уреди на база. Разбира се, има критерии и изисквания, нали, трябва комисията да прецени всичко и да види нали, доколко исканията на гражданите, това, което са заявили, е разумно и наистина отговаря на изискванията, понеже не е необходимо да сложиш два пъти по-мощна печка за това, което, примерно, ако се изисква 6 кВт, няма сложност да се доставя на домакинство 8 кВт, след като 6 кВт биха свършили достатъчно нали, добра работа за едно домакинство. И въпросът е да се направи тая преценка, да се предадат, нали, подходящи уреди на съответните домакинства, съобразно изискванията на проекта. Добре, понеже сте... Ако има още нещо да допълните по този форум, по участието ви в този форум? Може би само да спомена, че участваха и община Пловдив, и някои други общини, нали, които говориха, и да спомена само Фонда за справедлив преход. Извинявам се, да спомена това Фонд ФЛАГ. Представителя на Фонд ФЛАГ също беше там. Те много активно работят с общините и в момента разработват различни идеи. Има ли нови механизми, по които да продължат? Не, те първо имат някои идеи, които, нали, те управляват Фонда за устойчиви градове, по който ние сме получили заеми за някои от обектите. Те първо предстои да получим и още предвид обстоятелството, че ние сме в един период на преход, в който приключва предния програмен период и извънземната помощ вече почти е изчерпена, а сега предстои вече да стартират живот и здраве следващата година, нови програми и така, нали, имаме един малко преходен период, през който ние ползваме заемни средства, за да може да продължи интензивно нашия инвестиционен процес, нали, развитието на града, просто да преминем през този период. Те представиха различни финансови инструменти и възможности, това, което е налично в момента, и тяхната основна посока наистина също е зелено бъдеще и енергийна ефективност, включително и подкрепа за икономиката и така нататък, всички тези инструменти. Тоест, основната насока от тук нататък е как да намалим потреблението на енергията, как бизнеса и предприятията да станат по-енергийно и ефективни, и как, нали, да бъде включена и включително и кръговата икономика. Не знам този термин доколко е така. Не е особено понятен, популярен. Да, не е понятен за широката публика. Всъщност кръговата икономика, може би да го кажем, да. Би означавало отпадни продукти от някакво производство, нали, бъдат изхвърлени, а да бъдат ползвани и оползотворени по друг начин. Mm-hmm. Примерно, да кажем, отпадни продукти от производството на бира да бъдат използвани за хранителни, като хранителни компоненти за животновъдството. Или пък отпадъци от пречиствателната станция на Стара Загора, нали, за отпадни води, да бъдат подсушавани и изгаряни, тъй като те са с много висока калоричност, да бъдат ползвани като източник на енергия. И така нататък. Нали, нещо, което да бъде по някакъв начин оползотворено, нали, да даде някаква полза, вместо нещо, да бъде свързано. Нещо, което става, то не всичко става сигурно. Да. За кръгове. Но все пак, като говорим за кръгове, имаме предвид да произвеждаме отпадъци, а това нещо да го вкараме така в някакъв кръг. Така наречените безотпадни технологии. Да, и да няма отпадъци, mm-hmm, това нещо да бъде оползотворено с някаква друга цел. Нали, това е, как съвсем показано, понятието кръгова икономика. Това също означава една много по-висока ефективност, да, нали, в работата, в икономиката. Разбира се, това веднага прави много по-рентабилни съответните бизнеси, нали, т.е. по-печеливши, което е наистина една добра страна. На финала на разговора, понеже сме и на финала на годината, няколко думички да ни кажете за инвестициите, европейските програми. Нали, това е всъщност дейността на отдела ви през 2021 година. Ами аз вече споменах нещо, ние много често имаме работни срещи. В момента България се придвижва така сравнително успешно, бих казал,
към споразумение за партньорство, въпреки така известно забавене поради политическата установка и така нататък, но така или иначе придвижваме се и общо взето информацията от управляващите органи, от Централно координационно звено, което основно се занимава с целият процес на договаряне между Европейската комисия и България, така каза, че вървим към споразумение за партньорство. Това е рамковия документ, в който всички оперативни програми вече трябва да бъдат окончателно одобрени със съответните бюджети и целите, които са поставени пред програмите. Там в тези, заедно в този документ ще бъде и плана за възстановяване и устойчивост. Това е инструмента, нека само да го припомня, с който трябва да бъдат така възстановени щетите, подкрепа за държавите членки, за възстановяване щетите, които са нанесли от COVID-кризата. Най-вече, т.е. една много сериозна подкрепа от около допълнителни 15 милиарда, които трябва да дойдат в България, разпределени в различни сфери. И разбира се, фонда за справедлив преход, който е, нали, с особена важност за нас, предвид прехода от въглища към друг източник на енергия, който... Сега разбрахме, че териториалният план вече е на финалната си права. Да, но той не е в наши ръце. Той се разработва от Министерството на енергетиката и мисля, че е на, точно така мисля, на енергетиката. Да. Ами вчера говорихме с Олег Стоилов, той каза, че плана е в Търговско-промишлената палата и всички заинтересовани страни могат да го разгледат и да вземат и да направят някакви предложения да бъдат включени. Има ли такива от община Стара Загора? Ами трябва да го видим този документ. Той не е дошъл пред нас. Още ще се свържем с Олег да видим и каквото има да предложим като идеи, ще го направим, защото то пряко касае нашия град. Да, и той води също след себе си определена сума, немалка за финансиране на региона. Само една цифра искам да спомена, която може би ще представлява интерес. В Фонда за справедлив преход, който ще бъде част от оперативна програма регионално развитие, има индикативен бюджет около 1 милиард 170, мисля, че бяха милиона евро. Тоест от този целият ресурс, около 60%, като по предварителна информация, се очаква да бъде одобрен за нашия регион. Има за тази сума говоря, да. Да. Тоест Стара Загора, Гълъбово, Раднево и някои приближащи общини, нали, Димитровград, може би Хасково, Нова Загора и така нататък, които по някакъв начин са засегнати от енергийния преход. Да. Така че голяма част от този ресурс ще бъде насочена в следващите 7 години за нашия регион. И това е едно огромно предизвикателство, защото така казано, сумата хвърлена в пространството е едно, но за това стоят огромни предизвикателства, подготовка и капацитет, за да може тези средства да бъдат усвоени и наистина да бъдат постигнати целите, за които те са отпуснати. Така че това е една огромна работа, огромно предизвикателство, което стои пред нас. Да, вие имате ли конкретни предложения за начина, по който да бъдат изразходвани? Ние нашите предложения по отношение на цялата подготовка ги дадахме. По време на работата имахме екип на община Стара Загора, който работи пряко с Pricewaterhouse. Точно. Това е консултанта, който изготвяне на плана. Да, който изготвя анализа всъщност, преди да се пристъпи. Той трябваше да анализира и да даде предложение какво точно и, нали, как да се случи и какви, къде да бъдат насочени средства, за да бъдат най-ефективни. И ние имахме работна група от 7 човека от общината, която пряко участваше в работата с Pricewaterhouse. И там по време на тези дебати и срещи ние сме представили всички наши виждания, които са взети под внимание от консултант. И за обучение, и за квалификация, и преквалификация, и как да привличаме нов бизнес, развитие на индустриални зони. Аз лично считам, че най-голямото предизвикателство ще бъде как да привличаме нови бизнеси, които да дойдат, и как да успеем успешно да смажем процеса на напускане на въглишния бизнес от определени хора, тяхната преквалификация, и да ги адаптираме и да ги срещнем с новите бизнеси, които ще имат нужда от работна ръка, и наистина тези хора да отговорят на тия нужди и да се преквалифицират в нови професии, в нови задачи. Да. И така, или поне да намерят същата реализация, която са имали до момента. Всъщност задача номер едно, първо да привлечете новите бизнеси. Да, оттам всичко е останало. Да. Да, това са огромни предизвикателства пред нас, и това е с ясно съзнание, че първо предстоят много тежки задачи, които трябва да бъдат изпълнени, но тук ще иска наистина много разум и активна работа, за да се намерят добрите решения и да бъде смазан този толкова сложен процес, нали, на пускане на едни хора и съответно адаптиране и преквалификация към нова работа и нови бизнеси, защото всеки ще търси своя интерес в този процес. Да, да. И най-важното би било според мен
нещата се случат по начин, по който да не бъде засегнат постигнати от тези хора стандарт и ниво на живот, нали, да могат точно да го съкратят. Точно това е притеснението на много от бизнес кръговете в момента, че Стара Загора, губейки комплекса си, ако това нещо се случи в един определен момент, Стара Загора ще се превърне в един град с затихващи функции. Точно целта, да, целта е да се предотврати Стара Загора това. Да живее и след този преход. Да. И целта наистина ще бъде много активност, изграждане на индустриални зони, привличане на нови бизнеси и намиране на нова алтернатива за заетост за хората, за да бъде нашия град жив и след този преход. Защото това е много важно, да, за града ни. Добре, благодаря ви за участието. И така да приключим с този разговор. Рекламите, да, сега, след което очакваме младата ни надежда Виктория Каба Иванова.